Здравейте, аз съм Гери и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви покажа едни мои нови и малко по-старички придобивки, които съм закупувала аз с мои средства и ми предоставиха. Някои от тях ми станаха любимци и се доказаха наистина и започнах да ги използвам доста стабилно. Ако ви е интересно да разберете кои са моите любимци и нови придобивки, продължавайте да гледате. Първото нещо е ето това сладко пловерче от Shein, както може да видите. Ето тук има детайли, тук това много ми харесва, тъй като е супер сладко и наистина съм много доволна от него, топли и наистина много ми харесват тези елементи тук. Това, което ме притеснява е може би, че след време ще почнат да падат и нещо да се случва с тях, но за сега всичко е наред. Смятам, че този пловер бих могла да го съчетая с много неща, тъй като цвета не е някакъв ангажиращ. И точно в мой стил. Следващото нещо е също от Shein. Ето това дънково яке, което всъщност малко наподобява риза. Аз до сега не съм си купувала черни дънкови якета и точно за това реших да го взема и съм много доволна. Това, което всъщност ме разочарова малко, е, че на снимката изглеждаше някак като наистина дънково яке, а когато пристигна изглеждаше малко повече като риза, но въпреки това пак ми харесва. Много ми харесват ето тук тези елементи, не знам как се наричат. Ето отзад също има така леко скъсвания. Да, както може да видите е малко по-дълго и много ми харесва. Със сигурност за лятната ми почивка бих го взела. Ето така и ми седи черното яке, което между яки и риза, да бъдем честни. Напишете ми по-долу в коментарите дали бихте носили такъв тип якета, дали на вас ви харесват и дали вече имате. Тези два продукта може да ги намерите от Shein. Ще оставя линк по-долу в описанието, ако ви харесват и ви искате да си ги поръчате или искате да разгледате сайта, защото наистина има доста интересни неща на добри цени. Започвам и с същинската част, именно кримовете, тъй като те са ми станали тотални фаворити. Започвам с ето този молив за вежди, който сте го виждали в предни видеа. Всъщност го ползвам от, може би, колко вече може би да е станало месец, по-малко от месец, нещо от този род. Professional Eyebrow Pencil, като моят цвят е 001 Dark Brown. Изключително съм доволна от този молив, защото той е на супер достъпна цена и върши абсолютно същото, както и примерно някой молив, който е съответно от малко по-висок клас. И смятам, че е топ бюджетен продукт, доста наистина економичен продукт, който препоръчвам в две ръце. Супер лесен е за работа, има и гребенче, което супер много ми помага, когато искам да разреша моите вежди. Има го в още 3 цвята. Цената беше около 5-6 лева, максимум 7, но наистина препоръчвам го, защото си заслужава. Съотношението от цена и качество е на ниво. Също така гарантирам, че с него веждите ви ще издържат супер много и също така може да правите тези малки косъмчета, които са в началото, които са доста тренд. Следващото нещо е ето тази пудра на Rimmel Stay Matte, която я имам може би вече от повече от месец, но супер, супер я препоръчвам и с това искам да включа в това видео и да обърна малко повече внимание на нея. Не очаквах наистина тази пудра да е толкова добра, но реших все пак да й дам някаква възможност да я опитам, защото съм чела ревюта за нея и наистина доста я хвалят. Това, което много ми харесва е, че тя матира кожата за много време, наистина. Има такъв приятен мирис, поне това ми направи впечатление. Както виждате, аз доста съм я използвала вече. Има адски много разновидности на цветовете. Аз съм си я взела в 001, който се води такъв транспарантен цвят. Тоест подходящо е за абсолютно всякакви кожи, било малко по-светли, малко по-тъмни, тъй като тя е по-скоро по-прозрачна, отколкото да има някакъв цвят. И затова исках да си взема точно такъв тип пудра, като вие може да фиксирате с четка или с гъбичка, както на вас ви е удобно. Тази пудра успокоява, матира и озарява кожата. Също така прикрива несъвършенствата и абсолютно всичко, което може да си представите в една пудра. Супер много я харесвам и бих си я закупила пак, даже със сигурност бих я закупила. Затова тя ми става истински любимец. Следващото нещо е ето това фонди от тенче на Estee Lauder.
Powder Double Wear Stay in Place Makeup в цвят 1N2 Ecru. Отдавна всъщност исках да пробвам този фондютен в последния месец. Мисля, че беше на половин цена от... колко беше? 46 лева, някъде там. Истинската му цена е малко повече. Мисля, че беше над 80, но наистина не съм сигурна. Но горе-долу така имам някакви спомени по принцип, защото аз от доста време исках да изпробвам този фондютен. Тъй като всички много го хвалят, всички казват, че е прекрасен и така и така. Та, вече в ръчичките ми. Това, което мога да кажа е, че е малко неудобен, тъй като той няма някакъв апликатор или диспенсър, който съответно да помага за нанасенето. Това, което не ми харесва е, че когато правя така, нали, фондютена идва на ръката ми, мога да прелея малко повече от количеството, което искам, като това, нали, не е много окей. Мисля, че може да се закупи отделно някакъв диспенсър, помпичка, но мисля, че цената на нея беше около 10-15 лева, пак не съм сигурна, което всъщност за един фондютен, който е толкова скъп, мисля, че все пак трябва да има и това нещо към него. Фондютена ми харесва наистина, предпочитам да го използвам за малко по-специални случаи. Този фондютен ви го препоръчвам, ако все пак искате да имате супер-супер матирана кожа, ако имате някакви проблемни участъци, които, нали, искате да ги прикриете, този фондютен би се справил с това нещо. Тук в това шишенце се съдържа 30 мл фондютен. Единственото нещо, което не ми харесва, е това с изсипването, иначе лесно го нанасям. Чела съм някои момичета малко по-трудно го нанасят, но аз честно казвам нямам проблеми с това, може би защото го нанасям бързо, но съм чела ревюта за този фондютен, че има точно проблеми при нанасянето, тъй като много бързо засъхва. Това, което мога да ви съветвам е със всеки един фондютен преди това да използвате някакви тестери преди да си го закупите, нали, ако не сте сигурни за продукта, защото все пак това си е малко по-висок клас продукт и да се убедите, че наистина това е вашия фондютен, че го искате. Следващото нещо, което си го закупих преди 2-3 седмици, са тези супер сладки малки масчици, тъй като те са, мисля, че в Travel Size се водят, да, по 25 мл, като може да ги намерите в Douglas, има ги и по-отделно всяка. Те са 3, защото имат 3 различни предназначения, реших, че това е много удобен комплект, тъй като така можеш да използваш и трите наведнъж, съответно ако ти харесат да си ги закупиш вече и в по-големия размер. Зелената е за подхранване, като тя съдържа зелена глина, която успокоява, тя има освежаващ ефект и с нея кожата наистина изглежда млада, изпълнена с енергия и е по-скоро за по-изморена кожа. Сивата, тя е предназначена да почисти кожата, като в съставките си има активен въглен и с нея кожата просто става по-гладка след нанасяне и нейната основна цел е да премахне мръсотията, която се е натрупала и може би тя ми е любимата и я използвам най-често нея. Розовата е предназначена по-скоро за червенини, тя също така в тези съставки има розова глина. Тя осигурява едно такова облекчение на раздразнената кожа, като тя ексфолира, почиства и подхранва и също съм много доволна от нея. И сега ще ви покажа и самата снимка, на която е изписано къде и какво се слага. Благодаря ви за гледането, надявам се това клипче да ви е харесало и да ви е било полезно. Подолу в коментарите ми напишете дали сте използвали някои от продуктите и какво е вашето мнение за тях, ще ми бъде много интересно. Благодаря ви за гледането, не забравяйте да се абонирате за канал ми и да ме последвате в социалните мрежи. До скоро!